моста па слази. И други да не може слез нова слази. Мале врата се отвори. Испадене. Наречен пасажир. Още назад нас излезне. Сега камионът няма да троши. Ходи! Това знаеш ли кой е? Тук се обмисли слушам. Това е спас под железницата. Колко скоро стъпи. Гледай колко лъкачко си излезнете, така се води. Те то гледа скала го да. Тук не е опасно това. Доста nama je trava. Так свари водата. Ali ispuši on vabera, mama tebe. Пак ли? Той фърли воду.